Здравейте! Една такава закуска междинна, втора, след като режимът е тотално сбъркан от това световно и дай Боже следващото вече да е някъде в Европа, защото това е лягане късно и децата, и ние, и всички. Много, много трудно се става после сутрин. Искам да ви покажа една закуска, която обожавам и така, когато съм седяла до късно или сме пили, сутрин много ми харесва. Това е втората ми закуска. Първата беше мюслито на Бари Сирс, което ако още не сте пробвали, трябва да го пробвате, защото дава една много бърза енергия и много бързо може да си го направим буквално за 2 минути. А тази закуска е от 2 препечени филийки хляб. Много така стабилна закуска, защото имам после едни 6 часа без да ям сигурно, тъй като ще имам доста работа. И ето 2 препечени филийки, котич сирене, шунка, яйце и разбира се малко подправки. Аз винаги слагам самардълка където мога. Домаче, домашно и много съм просто доволна, благодарна, че ще хапвам такива вкусотики, че зоната ми носи такива ползи, без да се налага да съм гладна, без да се налага да ми е лошо, без да се налага да съм свръхпрецизна, защото тази свръхпрецизност може би е за девите, може би за козирозите, не знам там от зодията ли е, от планетите ли е, от какво е, но при мен просто не работи тази свръхпрецизност. Аз обичам свободата, обичам да мога да хапна, обичам да не се лишавам, обичам различните храни, обичам разнообразието. Просто не мога да се представя да се бутна в някакви супер мега строги правила. Просто това не съм аз. И затова плочки на корема няма да имам в този живот, но пък ще имам щастието да се храня вкусно, удовлетворено и достатъчно, най-вече достатъчно, защото аз не обичам да съм гладна. Пишете откъде ме гледате. Как сте? Гледате ли футбол? Емоциите от снощи бяха просто размазващи. Най-сетне справедливостта възтържествува и не забравяйте, че на 8 август месец започваме нашето предизвикателство Зоната на око, така както аз се следвам, така както аз се разбирам, така както аз успях да спазвам, защото когато моят приятел ми показа зоната и ходеше с кутийките, аз 100 пъти я отричах, защото казах, че това смятане не е за мен, че това е безумно трудно и няма как да се случи аз да се храня по този начин никога в живота си, тъй като не мога по цял ден да седя върху някаква везничка. И това беше моя начин да успея. С зоната на око успях да постигна така дългогодишни резултати и много по-добре е да спазваш с години, отколкото просто за кратко да си перфектен. Така че пожелавам ви да намерите точно вашата сезона. Това се опитвам и аз да правя в моите предизвикателства. Дори където предизвикателствата са стрикни с грамажи. Просто да ви карам да търсите вашия комфорт. Тоест, първо трябва да се излезете от комфорта, но след това да търсите там, където на вас ще ви хареса. Там, където на вас ще си ви е вкусно, достатъчно, ще си хапвате с удоволствие и ще благодарите за храната си и тя ще работи за вас. И вашето тяло после ще ви се отплаща с здраве, с така плоско коремче, с много енергия, най-важното нещо, което все повече губим и все повече разпиляваме. Така че 8 записвайте се в зоната на око, защото заедно ще спазваме една седмица.
Аз ще ви покажа клипчета, в които готвя по зоната на око и вие ще ги правите една седмица с нас. Хайде, една седмица не е толкова страшно. Всеки може да успее, всеки може да оцелее, да издържи, да се предизвика. Нищо, че е лято, даже напротив, лятото е по-гочно, защото от жегите не ти се яде толкова много, не си постоянно в кухнята, защото имаме много разходки и си навън. Така че пишете откъде гледате, включвайте се 8.8, в крайна сметка цената наистина е много достъпна според мен, а пък ползите от това предизвикателство са огромни и 8.8 действаме, както Нейчи каза, зоната е за всеки, просто трябва да я разбереш, да отделиш малко време и това е в момента начинът. Чао, може да не ядете това по зоната, защото някои хора ми казват, макар че аз не ям котич. Не е задължително, може да ядеш сирене. Не ям месо. Добре, не е задължително, може да ядеш яйчеца, може да ядеш млечни. Не ям млечни глутен. Добре, ще ядеш рибка, рибни, морски дарове, месце, яйца. Всякакви варианти има на зоната, разбирате ли? Просто трябва да я разберете, трябва да се надъхате, трябва да действате и до нови срещи, приятели. 8.8, записвайте се, нямам търпение да видите дали ще ви хареса и на вас толкова нашето ново предизвикателство, зоната на око. Очакваме ви с екипа, вече сме почти готови, защото за да стане едно предизвикателство готово пред вас, ние с месеци преди това се подготвяме и търсим най-доброто, пробваме, ядосваме се, събаряме и за съжаление повечето неща вече са от изкуствени интелекти и хората им се кефят, въпреки че не знаят дори, че са от изкуствен интелект. Нашите неща все още са истински, дай Боже да устоим и да продължим така. Чао, до скоро, успех!